Търсите страхотен промоционален код за използване в Bet365, една от най-надежните платформи за залагания в света. Просто въведете кода THECLUB по време на регистрацията, за да получите своя начален бонус. В това видео ще ви покажем точно как да използвате промокода при регистрация в Bet365. 1. Регистрация. За да започнете, кликнете върху линка в описанието или върху закачения коментар, за да бъдете безопасно пренасочени към официалния сайт на Bet365. Като алтернатива, можете да сканирате QR-кода, който се показва на екрана. След като сте на платформата, кликнете бутона Join, за да стартирате процеса на регистрация. Попълнете необходимите лични данни във формуляра. След това задайте потребителско име и парола. Не забравяйте да въведете бонус кода THECLUB, за да получите вашия начален бонус. Завършете регистрацията, като се съгласите с правилата и условията на Bet365 и кликнете върху бутона Join Bet365. Поздравления! Вашият акаунт е създаден. 2. Депозит. След като вече имате акаунт, е време да направите своя първи депозит. Просто кликнете бутона Депозит до вашата потребителска иконка. Изберете предпочитания от вас метод за депозит и следвайте инструкциите на екрана. Обикновено средствата ще се появят по сметката ви в рамките на няколко минути. Готово! Вече можете да започнете да залагате на любимите си спортове. Не забравяйте да използвате промокода THECLUB, за да получите своя бонус и да се възползвате от седмичните промоции.